аз как да обичам някой по друг начин, освен от този, по който аз съм обичан? Как аз да дам на някой нещо, което на мен не ми е дадено? Тоест, ние в много случаи даваме това, което сме получили. Знаеш ли кое е опасно в едни отношения? Аз да съм невинната, а ти да си единствено виновния. Да, много хора изхожат точно от тази гледна точка. Да, и затова ние винаги ще бъдем на война, на всякакви фронтове. Аз не знам защо жените толкова се пазят от това да бъдат икономически зависими. Ако аз съм зависима към моя партньор и реша в един момент да си тръгна, аз оставам без нищо. И може би жените, тези, които казваш, нали, защо толкова се вманячават в тази концепция, нали, да имам, за да съм независима, е това е, че ако в един момент не могат да приемат промените си, ако някой тръгва да се променя, жената иска да има нещо, което да й дава тази възможност да се отдели. Здравейте, приятели, и добре дошли в поредния епизод на Да убиеш дракона подкаст. Днешният епизод е продължението на разговора ми с психологът Маги Ангелова. Като в този епизод засягаме по-дълбоко отношенията в двойките, защото толкова много двойки се разпадат. Какъв е най-добрият начин да подходим, когато виждаме, че връзката ни буксува, дали да я прекратим или да се опитаме да я поправим. И ако решим да я прекратим, какъв да бъде пътят за най-цивилизовано и най-добро прекратяване на тези отношения, какви трябва да бъдат отношенията ни с децата в този случай, както и много други теми във връзка с отношенията мъже-жени. Ако миналия епизод ви е харесал, вярвам, че този ще ви хареса дори повече. Преди да започнем някои технически въпроса, на първо място, всеки, който остави коментар под това видео, участва за награди от над 200 лева. Победителите се обявяват в следващото видео. Знаете, тези правила не са се променили. Тези, които следят подкаста, ги знаят много добре. Просто искам да благодаря на всички, които ми оставят коментари, защото това наистина помага на алгоритъма така да подхване нашите клипове, да ги показва на повече и на повече хора, и така аудиторията расте, съответно и ние сме по-мотивирани да продължим да правим този подкаст. Така че наистина го оценявам, наистина чета всеки един коментар и отговарям, разбира се, където е подходящо, но до ден днешен сам си чета коментарите, с не ги давам на някой друг да чете и да отговаря. Така че съм много благодарен на всеки, който оставя коментар. Отделна награда от 200 лева има за всеки, който ме последва в Instagram. Линк може да намерите в описанието. Победителите отново се обявяват в следващия клип. Като който ме последва в Instagram и ми пише, ще получи цялостното ми обучение за продуктивност. Като това обучение за продуктивност, обзето моята програма, която използвам в момента, за да мога да взема максимумът от всеки ден. Дълго време съм се чудил как да си подреда нещата в деня, така че да мога да съм, нали, да свърша максимално много работа. Като съм пробвал много различни стратегии, но тази стратегия с определени тайм блокове, т.е. блокиране на време, за да работиш по определени приоритети, е най-добрата за сега. И начинът, по който се правят почивките, всъщност ме възстановява до такава степен, че определено после съм работоспособен. Нямам този afternoon crash, който обикновено след обедите много хора го имат, включително и аз съм го имам, където си много уморен след обед, буквално не можеш да вършиш никаква работа. Моята програма с продуктивност го избягва. Като освен това в самата програма споделям и какви са любимите ми добавки, които пия, както и какви приложения използвам за лаптоп и за телефон, за да мога да си гарантирам максимална продуктивност. Така че, който иска да получи това обучение, да ми пише директно в Instagram. Благодаря ви, сега започваме с самия епизод. Не мислиш ли, че обществото до голяма степен дава на жените това, което искат? Това са утвърдените модели на връзка с всъщност това, което е до голяма степен изгодно за жените, именно семейните отношения, брачните отношения, моногамията. Защото това е най-сигурният вариант за жените. Вече брака, тя е също интересна форма. Всичко се променя. Велизар, ние живеем в изключително динамично време. Всички дори правила или норми от миналото, те в момента се предефинират. Всичко се видоизменя. Страшно много. Включително и рамката за брака, нали, семейната заедност. Нали, виж колко се разгръща друга идея за, не знам, за семейна заедност или заедно с себе си. Живееме на семейни начала без брак.
браковите вече се разпадат, т.е. прекратяват се. Дори имам двойки, които след това се връщат един към друг като гаджета. Имат много по-добра връзка. Развеждат се, но се връщат точно като гаджета. Точно така. Развеждат се, но след това се връщат като гаджета. Остават гаджета, не сключват брак наново и имат много добри отношения и така се харесват. Но те трябва да живеят по някакъв начин заедно. Не могат да са гаджета до безкрай. Нали? Това трябва да еволюира по някакъв начин. Ами, да, но виж, променят се. Лицата на нашата заедност могат да се променят. Много хора вече остават сами. Избират да остават сами. Или търсят заедност от дистанция. Хем да сме заедно, ама хем и отделно. Нали? Тяхната си безопасност, тяхната си защитна рамка си налагат. Други двойки, които избират да останат без деца, не че имат някакъв проблем, просто не искат да имат деца. Искат да си останат по този начин. Много многолико стана. Позволението на тази многоликост ние имаме. Децата ни също се промениха в ролята си на поведение на деца. Да, и с цялата тази информация, както казваш ти в социалните мрежи, нали, всичко това заливане, което се получава, това ексхибиционистично и войорско наше проявление, както казваш ти, със сигурност натиска някои по-така различни изкривени нужди в нас и ни променят. Но това се случва твърде интензивно и нещата са много по-различни или могат и се разглеждат класическите, както казваш ти, наложени дълго време правила и разбирания да бъдат преразглеждани. Както казваш ти, дори ние самите сме преразгледани. Жените влязахме да преживеем какво означава да сме мъж. Вие влязахте да преживеете какво означава да сте жена или какво означава жена. Ние все пак имаме и двата потока в себе си. Но трябва да излезем. Но ние се раждаме бисексуални. В психичен, извинявай, чакай да уточним, нали? В психоемоционален план, нали? В нашата вътрешна дневност ние се раждаме бисексуални. Раждаме се, виж, че първоначално зародиш е женски и в последствие, ако говорим, нали, за чисто биологичната част на нещата, която не е без значение. Но да, не искам да обсъждам теми, които не разбирам. Но едновременно като малки ние минаваме през тази психична бисексуалност, да, докато в един момент едната, разбира се, вземе превес и оформи вече нашата идентичност за принадлежност към една от тенденциите, нали? Добре, една жена може ли да е наистина щастлива, според тебе, ако преследва кариера и отдава значение на кариерата си пред семейството си? Има ли щастие в общия случай? Конкретни единици могат да бъдат? Първо, въпросът е свързан с едно акцентиране и натрапване на една дума. Наистина ли може да бъде щастлива? И до кога може да бъде щастлива? Само аз вече разбирам твоят отговор. Да. Аз те давам отговор, ти даш отговор. Ти така индиректно през мълчанието ми го предаваш този отговор. Да, да. И дори, leading the witness. Дори ти се съдържа във въпроса, да, твоят отговор. А всяка една крайност, тя води до дисбаланс. Жени, които се срещам с тях и работим, които са влязли в кариерата, които са се фиксирали в нея, които са направили приоритет, които са направили основен стълб, които са направили, я направили основно средство за нейната идентичност, нейната утвърждаваща и задоволяваща роля, разбира се, ще има страдание в други сфери и ще изпитва, ще бъде изправена пред изпитания в партньорските отношения и присъствието в семейната среда. Защото партньорът и децата ще се превърнат в нейн симптом на дисбаланса. Децата
ще почнат с някакви поведенчески прояви, ще стигне до един момент, в който, стигайки до юношеството, децата ще атакуват този родител, майката. Много такива случаи имаме в практиката, в които идват децата в юношеството, тинейджерство или току-що влязли вече в пътя на възрастния, които страшно много атакуват този родител, който е бил отдаден само на работата, защото така детето се е чувствало в конкуренция с работата. Чувствало се, че то не може да бъде приоритет, че не може да вземе толкова много от вниманието и енергията на майката, а тя отдава някъде другаде. И това си е пак повод за изневяра, между другото. Тоест, майка ми изневерява с работата си. А пък аз се раждам и трябва да съм най-голямата и ценност и да иска повече да присъства за мен. Нали? Ние сме... Нимай ма такива майки, когато се роди детето точно в тези периоди? О, има и много случаи, в които жени, които са се борили да забременеят, защото не са успели. Правили са много опити инвитро, т.е. търсят решения. Знаеш, че това става като една болезнена тема, фиксация на жената, че няма дете и, нали, много се потапя в тази тема да намери решения. В един момент бебето става, всичко е чудесно и някъде след първите месеци на присъствие един към друг, имам немалко случаи, в които жените започват да се връщат към работа. Как се отразява на детето това? И това е цял отделна тема в няколко части, които можем да навлезем. Или можеш просто да кажеш зле. Искате, да. Дай да опрости. Еми зле. Да. Всъщност бебето загубва аромата на любовта от своята майка. Когато ние се родим, ние сме слепички и много активно се отваря органа на носът и на смукателността, за да можем, нали, да се захраним през млякото на майката и така тя да стане хранещата гърда за нас, присъстващата емоционална храна, не само, нали, през млякото, но и ние да я помиришем. Така разпознаваме нейната идентичност, нейното присъствие. Мирисът е образът за майката също. И подкрепен през нейните думи към нас и към нейната отзивчивост към нас. Така ние храним децата си. Те са контейнер, който има нужда много да присъстваме в техния контейнер, разов контейнер, много да наливаме, да посяваме, да присъстваме. Майките, да. Ами, основно в началото. В началото е майката. Има случаи, в които бащите компенсират липсата на майката, грижат се по същият начин, като майчник го наричаме, майчник, грижат се памперси, хранене, всичко. Но пак децата в последствие, като пораснат и тези, които стигнат до нас, до кабинетите и започнем да говорим с тях, излиза, че не може бащата да замести този първи образ на любовта, който идва от майката. Защото пък то си има история. Защо тази жена... Тук не целим да осъждаме никой. Не осъждаме, не оценяваме, не казваме правилно или неправилно. Просто има такъв опит. Просто има такива позиции, в които ние преминаваме. И тази жена, за да премине по този начин, тя има причини. За да... Какви са тия причини? Каква може да е причината за такова нещо, реално? Защото ти отново играеш срещу биологичната си, да, предразположеност. Да. Нали, колко ти да принизяваш нуждата като... Ами това какво означава? Че някакси тя бяга от себе си, че тя някакси не разпознава собствената си принадлежност към това, което е като природа по някакъв начин и влиза да бъде нещо друго. Не може да бъде себе си. Много от нас, като малки, трудно можем да бъдем себе си. Но то в определен случай жените може би са и принудени да правят това нещо, защото ако мъжа не може сам да издържа цялото семейство. Mm-hmm. Не, че майчинството е малко в България, беше 410 дни. При нас е дни, много, но... много майчинството. Пак... Ние сме така доста обърнати към тази грижа към майка, бебе, т.е. да присъстваме в живота на децата, защото в други страни няма
Дали, няма такъв 40-60 толеранс, няма, нещо такова, няма такава възможност за обгрижване на тази връзка. Но майката, когато забремене и когато роди, се случват два аспекта, много важни в нейната психична емоционалност, за това говорим. В нея първо се съживява пак от тези архивирани папки от мина, от тези плочици, които ние си надграждаме така. В нея се съживява образа на детето, което е била. Тоест, тя трябва да може психически да се свържи, да регресира към себе си, да си припомни какво означава да съм била малка, да съм бебе, да съм дете мъничък, за да може да разпозная след това външното ми дете, тоест това, което съм му дала живот, да се свържа по-лесно с него, знайки какво е било при мен. Да разпозная неговите нужди, да вляза в неговата енергетика, да вляза в неговата сетивност, в начинът по който аз да бъда по-хранеща за него. Правим кратко прекъсване от подкаста и ще продължим след секунди. Нека ви кажа някои думи за това, защо е важно да се абонирате за канала, ако харесвате видеята. Както всички много добре знаем, YouTube много често промотира забавно съдържание за сметка на образователното, каквото е съдържанието в този канал. Причината за това е, че забавните клипове правят много повече гледания от тези, които са с образователна тематика. Това е причината YouTube много често да скрива от вас подобно съдържание. Единственият начин да върнете силата да избирате в свои ръце е да се абонирате за канала, но да го направите с камбанка. Защо с камбанка? Защото в правилата на YouTube ясно пише, че платформата сама решава какво видео да представи пред потребителите, независимо от това дали те са абонирани за конкретен канал или не. Така че чистият абонамент реално има много, много малко значение в очите на YouTube. Единственият абонамент, който има реално значение, който гарантира, че съдържанието ще достигне до вас, е абонаментът с камбанка. Какво ви обещавам в замяна на вашия абонамент? Обещавам ви, че ще каня страхотни гости, до част от които достъпът никак не е лесен. С част от хората трябва да се оговаряш с месеци, за да може да запишат до студиото. При други пък трябва да търсиш контакт с тях през много различни хора и като цяло е процес, през който знам, че голяма част от подкастерите в България няма да минат, но за мен си заслужава тези хора да бъдат чути и смятам, че имат какво да кажат, така че да обогатят живота ви или да ви образоват по теми, които имат значение. Какво направите сега? Задължително се абонирайте с камбанка, както ви казах. Ако вече сте абонирани за канала, тогава цъкнете и камбанката, за да може си гарантирате, че ще получавате всички нови видеа. Благодаря ви, обратно към подкаст. И когато се отключи тази папчица на моето вътрешно дете или на моето минало като малък или малка, която съм била, ако той извади повече информация, която като пуснем в твой дух да го заговорим, излиза информация като база данни, въвеждаме формула за обработка на данните и ни излиза барова статистика. Излизат ни кое е преобладаващия процент, нали, за нас. И ако тогава се съживи нещо болезнено, ако ние сме имали нарушена връзка с майка ни поради различни причини, ако майка ни е отсъствала от нас и не сме успели да изградеме тази обонятелно вкусова първа връзка, присъствена, или има нещо, което отваря моята вътрешна рана като бебе или като дете от несъзнаваното, аз мога да имам трудност в приближаването към моето дете през тази моя рана. Мога неволно да му го е прехвърля или като се отключи тази рана да изпадна в тревожност, депресивност, след родилна депресия, неспособност да се отдам по-спокойно, да се страхувам от загубата на моят социален, кариерен свят, в който повече се разпознавам, повече ми е било ценно, повече съм уверен, отколкото с това малко същество, което хем го обичам, хем не знам какво да правя с него и се чувствам като човек, който губи себе си. Но това е може би точно тази подсъзнателна аналитична препратка, как бебето може би е загубило майка си. Как загубило, т.е. не говоря физически, а да е загубило в някаква близост или да се е чувствало отделено по някакъв начин, така да е останало с един отпечатък, който той не е можело да си отработи. Ние всичко изтриваме в опита ни до 3 годишна възраст. Това е най-силно уязвяващия ни период. Ние не можем да го запомним, не сме способнали да го държим в себе си, но
И тогава това може да се отрази в ролята на майката, влизайки във връзка с своето бебе. Не, че тя не иска да е с бебето си. Не, че тя не го обича. Не, че тя не го усеща като ценно. Просто някаква несъзнателна динамика може да я накара да се отдели или да го обича през отделеност. Както може би тя е била обичана през отделеност. Да е обичана от разстояние от една майка, която се грижи примерно за материалността на семейството. Това е вид обич като лице, което показва. И второто, което се надига в образа на жената, когато стане майка, е каква е била моята майка. Образът на майката и жената майка. Нали? Тогава, ако пък ние не сме харесвали нашата майка, или сме обидени нашата майка, или сме я виждали като контролираща или студена майка, или е имала тя противоречиво някакво поведение, то се е приближавало от нас, то е бягала. Нали? И тогава ние влизаме в конфликти с образа на майката, ставайки ние майка. Разбираш ли, то става едно преплитане. Нали? Аз като тръгна да влизам в архетипа на майката, ще ми се отвори папчицата с информация от историята, каква е била моята майка, какъв е моделът, каква е ролята на майката, родителят майка каква е, езикът на майката към мен. Тя ще се отвори по-задна папка, пък на другите майки, т.е. на майката моята майка. Много папки, това и то стана, нали, до девето коляно да има поколенчески модел също, т.е. отключват се неща. И тогава ние реагираме и влизаме в определено поведение не случайно. Също с много от жените, с които съм работила и сме разглеждали не само тяхната връзка в партньорските отношения, но и партньорството в майка-дете и как е тръгнал този първи път и началните години. Много от тях си припомнят това, за което говорихме, защото аз им го подавам да го изследваме и всъщност те виждат и се срещат с тази дълбоко забравена истина, която им е била уязвяваща. И те си дават обяснения за това, защо са чувствали така в този момент с техните деца, защо са изпитвали това напрежение в този момент, защо са се колебаяли какво да направят в този момент, защо не са успяли да почувстват по-дълго време своето бебе. Те са грижили физически за него, но не са успяли, нали, така да го почувстват по-дълбоко емоционално, да се вбебенят, както казваме, нали, да влязат на езика на бебето. Да се, но те не го ли чувстват като биологична нужда някакси? Не играят ли срещу природа си, когато именно в тези първи три години, които са толкова важни, не са до детето, а избират кариерата или избират някакво съвместяване? Те са биологично, обаче, когато ти дойдеш с подобна или близка история, това е повелята как ти трябва да продължиш тази история. Аз как да обичам някой по друг начин, освен от този, по който аз съм обичан, бил обичан? Как аз да дам на някой нещо, което на мен не ми е дадено, а този, който идва след мен, стъпва на същата история, от която аз съм идвал. Някога и аз съм била малка и дъщеря ми е влиза в ролята на малка. Тоест, ние в много случаи даваме това, което сме получили. Да, но все пак това може ли да преодолее напълно ама, това може да го преодолеем, но трябва желание да го осъзнаем. Трябва да осъзнаем този белег, който ни кара да го погледнем или да се свържем с него. Разбира се, че ние можем да променим. Някои жени си налагат да направят обратното от това, което са получили. Жени, няма значение, нали? Тоест, и мъжете също си налагат да направят някакво обратно поведение, но жените си го налагат, но дори да си го налагат, те вътрешно чувстват нещо друго. Те се стремят да поправят тяхното счупване, нали, което носят или са получили, но дават друго поведение, отношение, но вътрешно те изпитват и друга емоционална динамика, за която трудно говорят. Но в кабинета
или в срещата с терапевта заговарят за това, защото те полагат грижи, но вътрешно могат да чувстват слабост, да чувстват неувереност, да се критикуват, че не са достатъчно добри или даващи, или да искат да избягат от гледането на детето и не смеят да го кажат, защото ще бъдат осъдени. Не, че не обичат, те влизат в много сериозен конфликт, защото аз ако обичам детето си, защо искам да избягам от него? Ти сам си го създаваш някакси, това е много странен конфликт, защото ти сам на практика си го налагаш това нещо. Мисля, не е конфликта да ти е наложен някъде отвънка, ти сама си го, си го правиш в този случай. Конфликта винаги, Велизаре, вътрешно в нас. Нищо не идва от отвън вече. В началото, като сме се родили, като сме били малки, сме го виждали от отвън, но после той е станал вътрешен. Да, но въпросът е, че ти искаш да направиш определен избор, обаче смяташ, че ще бъдеш осъден, ако го направиш. Еми да. Не мога да разбера защо просто не направиш това, което искаш. Защо би правил, примерно, дете, ако искаш просто живота ти да е отдаден на кариерата, колкото и нали, ненатурално да бъде това за една жена. Може да се отдадеш на кариерата и обичаш да ходиш в крайности. Тя може да се отдава на кариерата, после пък може изведнъж пък да се позавърне, нали, към близостта в семейството. Никога не знаеш един човек докъде и колко би стигнал. Не знаеш живота какви предизвикателства ще отключи в него. Не знаеш през какви болки или загуби може да го изправи. И той дори да е тръгнал в един път, да дойде един доста сериозен урок в живота му, който да преобърне пътя му. Така че, нека да дадем възможност на всички възможни пътища да присъстват, независимо от това дали ще станат възможните. Много добре казано. Напоследък сякаш забелязвам пандемия от развалени бракове и връзки, които се съсипват, включително доста дългосрочни връзки. Mm-hmm. Каква е причината според теб? Да, все по-често и аз се срещам с тази тема и хората търсят помощ и подкрепа. Как да се разделят, както казваме ние, по-здравословно, ако можем да използваме това определение. Така или иначе, ако хората са стигнали до там, те са натрупали от една страна гняв един към друг. В много случаи ние го изразяваме, викайки, обиждайки се, демонстрирайки кой какво не е направил или променил или пропуснал, но владейки ни тази емоция, ние трупаме и негативни мисли, и желания за битка на контрол, неща, които все повече ни харесваме в партньора. И дори има една втора линия, която тече, че голяма част от нещата ние не ги изразяваме истински, т.е. потискаме, удържаме някакви негативни импулси. И затова, когато се работя с двойките, ги съветвам, независимо от това дали ще останат заедно или ще се разделят, малко да поработят с това, това е любима твоя тема, болковото емоционално тяло, нали, вътрешно в тях, което да. Те си създали в тяхното отношение. И затова им давам така насоки да седнат и да пишат. Сега това не е много любимо, малко ученически подход и механизъм, нали, но всеки един от тях да седне и да си напише за какво съм гневен на другия. Гневен съм ти за, раздразнен съм ти за, негативни мисли нося към теб. Това, което не съм си позволил истински да призная пред теб е. Това, което мразя в теб е. Това, което не харесвам като твои качества и черти е. Това се пише, така ли? Това се пише. Това, което ми минава като неприятно и лошо чувство към теб е, това, което искам да ти изкрищя в лицето и това, което искам да ти причиня, за да разбереш какво аз чувствам и как съм наранен. Това е тази хищна енергия, тази, която раздробява, нали, ние през гнева искаме да разкъсаме другия, нали, през болката и обидата. Това се го пишем обаче, за да изразим автентично себе си, да влезем в този първичен аз. Там, където да можем дори да бъдем буквални, дори може да си позволим нещо нецензурирано, ако ни дойде от себе си, да изпишем. Но това не го казваме така буквално на партньора. Не отиваме да изречем или изръсим целият този гняв на него буквално, нито да му го четем. Това го правим за себе си, защото на първо място е важно ние да полекуваме
и връзката си с партньора, която е оставила отпечатък и история в моята душевност, да я полекувам по отношение на себе си. Не толкова да се старая да лекувам някой вън от мен партньора, а партньора, който живее в мен. Ние трябва да знаем, че партньора е бил важна част от нашия живот, независимо от това, че стигаме до раздяла. И че той ни е дал нужното дори през болката и нараняването. И ако ние си зададем въпроса, тази болка и нараняване на какво ме учи, докъде ме отвежда, тези качества, които не харесвам в партньора, напомнят ли ми тези качества на някой от моето минало, да разбера какво проектирам върху партньора? Начинът, по който той ми създава липси или нараняване, или конфликт, думите, които използва към мен, поведението, което има, начинът, по който стои спрямо мен, нали, като реакция. Също тези динамики познати ли са ми? Липсвали ли са ми? Виждал ли съм ги някъде? Били ли са ми пример? Правим кратко прекъсване от епизода, за да ти разкажа за едно безплатно обучение, което провеждам. В него ти показвам как да тестваш и валидираш бизнес идеята си онлайн, лесно, бързо и с минимален бюджет. Ако пък нямаш бизнес идея, ще ти покажа как да откриеш такава, като изхождаш на първо място от интересите на клиента. Методологията, която преподавам, е изключително лесна и е представена в обучението стъпка по стъпка, така че всеки да може да я следва. Тя е доказана от стотици наши ученици, студенти, които са преминали през наши обучения, както и над 10 000 души, които са си купили книгата Мисия онлайн бизнес. Хора от 16 до 70 години прилагат тази методология успешно, за да намерят или валидират бизнес идеята си онлайн. След обучението ще си въоръжен със знания точно какво да направиш, за да откриеш бизнес идеята си или да я тестваш в онлайн среда с минимален бюджет, бързо и лесно. Обучението се провежда наживо в Zoom и е напълно безплатно. В края му ще можеш да ми задаваш въпроси. Записвайки се на линка в описанието към този клип или на velizar.eu, влизаш в листата на чакащите и ще получиш имейл, когато обявим дата за следващото такова обучение. Така че запиши се още сега, за да си гарантираш място. Сега обратно към епизода. Първо място да осъзнаем, че всъщност ние, доколко сме виждали истинския партньор, не знаем, но със сигурност в този партньор сме виждали други нашите майка, баща или значими образи от миналото. И когато в един момент натрупаме тези емоции, ние трябва да отделим време малко да полекуваме своето сърце, защото раздялата е вид траур, нали така? Тоест, ние имаме някаква загуба, ние имаме преживяване, през което трябва да преминем. Така че да бъдем първични в изразяването на този гняв, пишейки сами пред себе си, т.е. ние сме свидетел на себе си. Ние даваме позволение на себе си да изкажем това, което не сме успяли да изкажем, а и то не е здравословно да отиваме в тази крайност, както мозъкът и въобще фантазията и психичното може така хубаво да обрисува този партньор, така хубаво може да ни идват много гадни думи да искаме да му кажем, но все пак си имаме цензура, нали? Имаме си свръхас, имаме си едни граници, които не правят по-здрави, нали? Да не отиваме в тоталното разрушение, но да си понапишем за това и да се замислим на какво ме учи този гняв от тази връзка. Какви нарушения виждам? Какви нездрави модели виждам? Кое ни е довело до тук? Аз гневен ли съм и на себе си? Ако трябва да напиша и за какво съм гневен на себе си, за какво осъждам себе си, за какво се ядосвам на себе си. И отново да видим тези еволюционни точки, в които аз какво мога да науча? Каква поука? Как да израсна? Какво от тук нататък да променя, за да не се стига до същата ситуация, до това травматично повторение? Ако не съм можел да изказвам себе си, да се науча да се изказвам, как да се изказвам така, че да звуча безопасно, нали? Или да не отивам до крайности, или да си позволявам да споделям моите емоции, или да не се страхувам да поставям граници, или да мога да изказвам своето различно мнение, независимо от реакцията на другия, да не приемам твърде лично всичко от другия и да стига до там, че нали, аз да му връщам през
нараняването. Тоест, много е важно това осъзнаване. А гнева е защита от болката. Тоест, когато първо изразим гнева, раздразнението, негативните ни мисли сами пред себе си, пак казвам, не го правим това пред партньора, след това ще отидем да се срещнем с болката. Коя е моята болка? От какво ме боли? Какво ме е страх? Какво ме натъжава? Какво ме разпада? Защо ми е безсилно? Колко ми е самотно? Къде се изгубих? Какво ме боли от теб? Това, което не успяхме да се справим. Пак препоръчвам в терапевтичното писане. То има много интересен елемент, по който ни въздейства. Да си го прочетем сами на себе си. Така ставаме малко терапевти на себе си. И си подреждаме мислите. И си подреждаме мислите, да. И важно е пак, като ги изпишем след това, да видим поуките. А от болката какво ще науча? Какви са тук пак нарушенията? Какво от тук нататък да променя като модел на поведение или на действие, на начин на изразяване на мен, така че да мога да не стигна пак до същото, т.е. отново да еволюирам, да израсна в себе си, в познанието на себе си, отново да видя пък през болката кой модел повтарям на майка ми и баща ми в техните отношения или... Сякаш съм влязла в тази сляпа любов да повторя връзката на майка ми и баща ми или с моя партньор. Или виждам отношението на баща ми към мен и тази любов, която баща ми е имал към мен и аз съм я проектирал партньорът ми да бъде този мой баща, нали, за да си довърша някаква връзка, за да отработя нещо от миналото, като съм видял, че партньорът ми може да изиграе такава роля. Или съм проектирал майка ми, да си задаваме тези въпроси, за да осъзнаем колко неща от миналото сме прехвърляли. Колко неща от това болкото емоционално тяло ние си го носим още преди да срещнем партньора и само с партньора малко сме го да разширили или там е станало... така добре, по-провокативно. Като се фокусираме върху неща, които така сме придобили от миналото, тия папки, не им ли даваме по-голяма сила? Защото в крайна сметка върху каквото се фокусираш, това се проектира и в живота ти. Така е, и това го има и затова много хора обаче казват: аз съм позитивен, аз винаги гледам хубавото, аз винаги гледам първо да се зарадвам, аз вярвам, че промените се случат, аз знам, че ще дойде моят вълшебен партньор, ще дойде моят подходящ партньор, аз вярвам, че като вляза в отношения, това ще ми се случи по хубавина. Да, ние е хубаво да имаме и тази страна от себе си, за вътрешна самоподкрепа, смяна на фокуса, за да го привличаме, но ако има, не е целта и само да се потапям на това миналото, но съветвам или каня хората в терапията да минем през този процес, за да може да бъде полекувано нещо, попреработено, за да може новото да влезе на по-чисто, някакси да го кажем, защото все едно имаш нещо мръсно, нещо гнило, нещо развалено тук на пода и ние му казваме, няма да му обръщаме внимание, няма да го почистваме, няма да се умърсим през него, ни не се занимава, ми отгоре ще му сложим един красив розов станьол и ще си мислим, че това е кекс. Нали? А то пак ще замирише, пак ще някакси ще се прояви това, което ще ни вкара в това да си покаже истината зад лъскавината, която поставяме. И в един момент обаче партньорите като тръгнат да се разделят, да могат да разберат, че могат да продължат да се обичат, но по друг начин. Тоест обичата вече да е свързана не по този, както е била до този момент с това партньорство, а да мога да обичам партньора дори разделение заради това, което сме си дали, през което сме преминали във времето. Защото ние на сила се караме да спираме потока на любовта и да мразим другия. Тоест трябва да се амбицираме той толкова много да ни е конфликтен, за да кажем, нали, аз се разделям с него и не искам той да присъства. Ние извършваме насилие върху любовта си, защото потока на любовта той не може да спре. Той продължава и този партньор винаги ще живее в историята в нас. И ако можем да си погледнем и да си кажем един на друг, благодаря за времето, в което бяхме заедно. Има неща, които си дадохме и неща, които не успяхме да си дадем. По-важно е, че връзката се е състояла
отколкото никога да не се е състояла. Защото през това, че бяхме заедно, ние учихме един към друг и има неща, които си дадахме в подкрепа един на друг. Но просто времето показва, че не можем да продължим заедно и ако можем да запазим уважение един към друг, е по-ценно, отколкото да се намразим. Ако можем също така да оставим едно послание към нашия партньор или така да се срещнем в това връщане на уважението, защото знаеш, че по време на желанието за раздяла, на развод, нали, там има повече негативна енергия, задържана и проявяваща се. А ако може партньорите да чуят един за друг това, което харесвам аз в теб, като мъж, който си бил до мен, е това, което ценя в тебе като личност и качества и постижения, които имаш са. Това, което уважавам в теб, ако си баща, като баща и родител на нашето дете, е това, за което съм ти благодарна от времето на нашата връзка, е това, което съм ценяла, което съм получила от теб и е било много хубаво за мен, е това, което обаче съм се страхувала винаги да ти призная, е. А това трябва ли да се споделя или по-скоро си го пишеш и си го анализираш сам? Аз препоръчвам първо да се напише и след това да си го изчитат един на друг или да си го дадат. Или първо да си го напишем, или да си го кажат един на друг после. Нали, това, което те моля да ми простиш, е, и с което съм прекалявал, е. Раните, които може би съм ти оставил, са. Това, което искам от тук нататък да ни се случва или на теб да ти се случва, е, ако можем да бъдем доброжелателни към раздялата. Това, което не мога да променя в себе си и това може би ни раздели, е това, за което искам да призная, че уважавам съдбата, която ни е срещнала и че болката има своят смисъл, дори и сега да не го виждаме, защото всеки ще научи нещо от тази наша заедност. Срещнах те с обич и те пускам през обичта. Много женски начин да се каже. Ами то това е така или иначе. Ти, нали, казваш, че жените трябва да се върнат малко повече към себе си. Жените да станат малко по-нежни и така. Те да въведат този по-приказен или така по-мил начин, нали, за отключване на сърцето на мъжете. Нали. Те да си останат в тяхната мъжественост, затвореност, така и борбеност, да намират решения за справяне, а жената да може да отвори по този начин едно изричане. Нека да тръгне от жените, да, така е, защо да не тръгне от нас? Ние да назовем, защото много жени също не го назовават, не го правят по този начин. Обикновено винаги казваме нещата не през аза, а казваме през това какво е виновен другия. Тоест, ние се разделяме защо то, ти така и не се научи да ме изслушваш. Колко пъти ти повтарях нуждата да останеш заедно с нас, с децата и да излизаме. Ти винаги си имаше оправдания. Ти винаги работеше повече, отколкото да обичаш нас. Когато те молех да се погрижиш малко за мен, ти започваше и след това се отказваше. Винаги пред другите ти се отнасяше много усмихнат, много раздаваш. А когато се прибереш вкъщи, аз се срещах с твоят мрак. И затова ние се разделяме. В смисъл, това не е здравословен език на добруване, който няма нищо общо с това, което дадахме като пример за начин за изказване. По този начин аз ставам невинната. Знаеш ли кое е опасно в едни отношения? Аз да съм невинната, а ти да си единствено виновния. Да, много хора изхожат точно от тази гледна точка. Да, и затова ние винаги ще бъдем на война, на всякакви фронтове. Защото аз не съм толкова невинна и ти не си толкова виновен. Колкото и да изглежда външно, под формата, която заемаме, нали.
Защото за да се стигне до тук и аз имам своята отговорност. В едни от партньорски отношения аз имам своя дълг и 50% отговорност, имаш своя дълг и твоите 50%. То това е нормална човешка психология, защото много често, когато другия греши, ние го даваме на качество на неговия характер. Той е лош човек, не е дисциплиниран. Ема така обесценявам когато партньора, аз себе си идеализирам и така. Когато ние грешим, обикновено го даваме на обстоятелства. Просто аз нямах друг избор и така нататък. Много по-рядко можем да погледнем към другия човек и да кажем обстоятелствата, може би го направиха да реагира така. Обикновено го придаваме просто на част от характера. И това е много лош начин да се мисли и не способства за дългосрочни отношения. Много лесен начин, по който ние можем да останем заедно, но този лесен начин за някои хора е много така труден. Сякаш нещо отвътре не ни разрешава да останем заедно. Ако ние наистина се научим да слушаме, ако аз знам за партньора, кое е него го наранява, какви са му неговите нужди в този момент, ако аз знам какво го вдъхновява, кое му носи удоволствие, кое му носи радост, кое за него е предателство, какви са думите, които го успокояват, какво той иска да преживява или да прави, ако знам какво го плаши, ако знам какво за него е най-голямото разочарование, ако знам кои са думите, които той никога не би приел, ако знам какви са постъпките и действията, които не би подкрепил или простил. Ако ние навлезем в един такъв по-дълбок скрининг на другия, ние имаме то малко като инструктаж за управление, нали? Тоест, аз знам как да действам спрямо другия, аз знам как да постъпвам спрямо другия. Нали, когато партньора казва, моля те, прибери се поне един-два пъти по-рано в къщи, имам нужда да бъдем повече заедно от по-рано. Да, знам, че работата ти е важна, но поне два пъти би ли могъл да го планираш. Или като тръгнем да пътуваме, можем ли по-утрано да обсъдим къде бихме могли да отидем. Или имам нужда да казваш, че съм красива в твоите очи, че съм ценна. Ние даваме насоки на другия, ако ние ги чуваме или партньора от мъжка гледна точка казва, аз искам примерно ти повече да подкрепеш семейството, т.е. да останеш вкъщи или да си по-близо до децата или работата ти да е по-скоро така не толкова определяща. Или пък партньора може да каже, аз искам да сме наравно да работим, да се грижим за дома, за децата, да имаме такава по-голяма споделена заедно, нали? Имам нужда ти да ми кажеш тези думи. Ние ги изказваме нещата, от какво се нуждая, какво те моля, какво искам да направим, но ние не искаме да чуваме други, ние не искаме да го оставим да има място в нас. Не знам, тази съпротива да го отрека, за да се нараним, става много опасна според мен и води до това да се самозатваряме, оставаме сами, защото ако ги... Не мислиш, че това е малко странен начин да се води? Да кажем, малко не е природен начин да протичат такива отношения. Влизари, изгубени сме в отношенията си. Ние сме изгубени. Колкото повече се изгубваме, толкова повече идва хаоса. Живота ни е един пълен хаос. Динамиката стана просто изключително разтърсваща. Ние се загубихме. Мъже ли сме, жени ли сме, активни ли сме, пасивни ли сме. Кой ще дава повече, кой ще дава по-малко, кой ще разбира първо другия, кой после, кой първи ще се наложи, кой после. Тоест ние много, много битки водим и се изгубихме в общуването. Но няма ли вариант, при който натурално да се наложат тия отношения? Трябва ли всичко да се изисква по такъв начин? Не, да се изисква. Аз даже сещам сега за един пример за една моя приятелка, която изисква от гаджето и да й подарява цветя един път на седмица. Да. Те смисля, това е много глупаво. Някакси то човек не усеща, че трябва да ти подари цветя. Mm-hmm. Ти излежа не го провокираш с поведението си да получаваш цветя. И изведнъж почваш да го изискваш. Не, бе, то става и следното. Нали, дай ми цветя, странно. Дай ми цветя, искам цветя, това ми е критерия, нали, в който знам, че аз съм важна. А в него обаче в този момент, може би, какво заговаря. И ми, това пък няма да ти го дам сега. Той доискал да го даде, може да не го даде, защото ти казваш, че тя го изисква. Нали? Буквално. Тоест малко, това пак отключваме съпротивата малко и на детето в нас, нали? В което родителят толкова много мрънка за едно и също нещо, а пък детето понякога го саботира да го прави. Нали? Защото се загубва
Загубва се това, което може би ти искаш да му намериш място за това по-естествено да става. Но въпросът е, че ти изисквайки го, според мен, убиваш и ефекта на това нещо, защото, както се каза, трябва да му вадиш душата с памук по-скоро на мъжа и да го кажеш той сам да иска да ги прави тия неща, отколкото да изискаш от него такова нещо. Аз не казвам думата изискване. Аз казах мога да помоля. Жената може да помоли. Мъжа може да променя нещата. Аз казах да помоли. Имам нужда от моля те за липсва ми еди кое си. Усещам, че в мен се надига тревожност или гняв, когато не получа или не сме заедно или еди какво си. Тоест, всеки има право да се изкаже, нали, в това какво му се набива, вътрешно му се натрапва от неговата липса, нали? От какво страдам, ако ние не изказваме себе си, пък другия не е длъжен, той не може да ни отгатва. Да изкажеш и да изискаш, има голяма разлика. Да, аз казвам да изкажем, добре, да признаем и да помолим. Когато аз съм разбрала нещо за себе си, ако искам аз да съм уважителна към теб и да имаш това място на уважение, аз трябва да ти кажа истината за мен, дори и тя да не заболи. Т.е. да кажа, че това ми липсва или от това ме боли, или разбирам, това но търся някакво решение за него. От друга страна, сетих се за един друг пример на мой приятел и ще го кажа, за да мога да си направя поинта. Uh-huh. Жената мрънка на мъжа, че работи прекалено много. Така. И че чат-пад вечер игра компютърни игри с приятели. И въпросът е, сега трябва ли да му мрънкаш на този мъж? Или просто може да се замислиш дали аз не го провокирам по някакъв начин с поведението си. Защото той в компютърните игри и на работата си е на места, където се чувства уважаван, чувства се ценен, най-вероятно. След като избира да ги прави, нали, очевидно намира някаква полза от това нещо. Докато когато се върне вкъщи, какво намира? Една жена, която мрънка и която изисква от него. Въпросът е, не можеш и вместо да го изискаш или дори вместо изобщо да го комуникираш, просто да се опиташ по нежния, по женския начин, по ваденето на душата с памук, както казахме, да го наложиш натурално на този мъж. Не да го наложиш, но така да го накараш той сам да иска да прекара повече време с тебе. Защото каква е тази глупост, прекарвай повече време с мене? Нали? Той очевидно не иска да прекара повече време с тебе. Той натурално избира да не прекарва повече време с тебе, да цъка компютърни игри и да седи на работа. Нямаш ли ти някаква вина за това нещо? Можеш само да изискваш, без да моделираш собственото си поведение в този случай. Не, ние това и казахме малко преди това, че всеки носи своята отговорност, 50% отговорност към това какво се случва в нашите отношения. Жената, разбира се, е тази, която въвежда този по език на добруване, ли, да го наречем, на това да въведе това вадене на душата с памук, което ти го описваш. Той само като си представим идеята вадене на душата, ти вече я вкарваш в една друга концепция. Малко не по... трябва да приемаш толкова буквално метафора. Аз не трябва. А ти как буквално го приемаш нещата, искаш да ги направим по-изчистени математически. Имаме си да ти кажа така. Да, ще си полемика. Да, вътрешна. Вътрешна. Да. Метаполемика. Метаполемика си имаме, да. Но... и жената, и мъжа си има своята активност и роля. Но да, за да не е той с нея, явно има причина. А тя да иска той да е по-често с нея, и тя си има причина. Но ако могат те да си чуят причините, защо аз бягам от теб, или защо пък аз те моля да си с мен, от какво се нуждая, и аз да дам малко на теб, а ти да дадеш малко на мен, може да се върви към подобрение. Имам двойки, които бяха, наистина вкодираха си документите за разводите. Нали? Помоля ги, винаги всяка една двойка ги моля. А кой двамата са съгласни, разбира се, могат ли да ми дадат едно време, в което малко да поработиме с тях и да видим дали наистина няма да могат да се срещнат в някои неща по нов начин. Имам доста така двойки, които останаха заедно. Ма дългосрочно стават ли заедно? Сега те после в един момент, като казват, ние вече сме добре, спират да идват. Сега знам ли в последствие, какво се е случило? Но
поне са събрали отново заедно. Колко са останали, не знам. За някои двойки поддържам връзка и те са останали доста дълго време заедно. Просто защо не винаги е най-добрият вариант да се събереш с някой човек? Смисъл, понякога просто трябва да сложиш чертата и да кажеш, така е, приключвам. Така е, така е. Да, има някой път, когато нещата са изчерпани и няма смисъл да насилваме себе си един към друг. Да е на всяка цена, защото понякога, нали, знаеш, цената става твърде висока, която трябва да платим в един момент. Но при тези... аз съм сигурна, че ако аз си позволя да чуя теб и видя какво от тези неща, които ти говориш, мога да ти ги дам с по-голяма лекота, т.е. не ми коства толкова много, кои от тези неща, за които казваш, ми е трудно да ти ги давам и трябва да задам въпрос защо, и кои не мога да правя компромис и не мога да ти дам. Ако седна и ти ги кажа и ти си наясно с тях, ние пак отиваме на това да можем да разговаряме върху тези тенденции, нали? Както и ти да ми кажеш по същия начин към мен. Общуването за мен е много важно. Смятам, че това е една важна основа на общуването между двама души. Разбирам го просто, може би... При мен е, когато са сполучавали определени връзки, никога не е... Той има общуване, разбира се, но никога не е имал такъв тип общуване. Аз към това, ти искаш това. И като един договор. Сякаш нещата са получавали по-натурално. Да, точно така. Ние го наричаме партньорски договор, който има двете страни, има ползи и минусите на двете страни. И после, виж, слушай какво правим след време, слагаме анекс към договора, защото имаме леки промени. Майната и на романтиката. И загубаме. Имаме анекс към договора. И да ти кажа, когато неутрализираме малко тази свръхемоционалност и първичност на емоцията, която ни завладява, и влезе малко повече в това рационалното, да разглеждаме това договориране, нали? Да ти кажа, доста добре работи. Доста добре работи. То точно е това. Наричаме го партньорски договор с... Просто е, че ти отношения трябва ли да бъдат партньорски. То ние го засегнахме малко по-рано, но дали жената се чувства щастлива, като е реално пълноправен партньор, с който всичко се решава, а не може да се отдаде на мъжа да влезе в женската си енергия, и дали мъжът е щастлив в такива отношения? Чайте, това е само един нюанс. Той има много нюанси на отношенията. Нали? Може да е отношения, в които жената остава майка, домакиня, отдава се на мъжа, спира да работи. Тази жена също почва да има своите сенки, изкривявания. В един момент тя и ви каза, аз съм непълноценен, аз се чувствам изгубен човек, аз се чувствам човек, който е зависим от партньора. Той пък, като разбере, че тя е зависима, почва така да я понатиска. През чувство за вина. Но защо всеки трябва да го прави, е въпроса. Аз знам жени, които са зависими, и мъжете никога не злоупотребяват с тях. Те си ги обичат, ценят ги повече от всичко и никога не биха злоупотребили с това, че жената е икономически зависима. Аз не знам защо жените толкова се пазят от това да бъдат икономически зависими. Ви занимава толкова лошо, всеки един човек ще злоупотреби с най-близкия си. Това, от което може би се е превърнало като така генерална, да кажем, линия в жените, е, че ако аз съм зависима към моя партньор и реша в един момент да си тръгна, аз оставам без нищо. Тоест, тя се чувства незащитена. Тя се чувства... Много жени остават в партньорските си отношения, продължават да играят някакво определено поведение, което избират като безопасно и подкрепещо, защото се страхуват да останат сами и да се отделят, защото дълго време не са били в ритъма на утвърждаването си в професия, работа, не могат да разчитат на себе си и нямат нещо, с което сами да си помогнат, и много двойки остават и поради тази причина. И може би жените, тези, които казваш, нали, защо толкова се вманячават в тази концепция, нали, да имам, за да съм независима, това е, че ако в един момент партньора реши или нещо се случи, стане, да кажем, или повече да бъде някакъв нараняващ, или имат конфликт, или не могат да приемат промените си, ако някой тръгва да се променя, жената иска да има нещо, което да й дава тази възможност да се отдели
и да има независимост. Той да се справи с себе. Но ти ако си много качествена жена в днешно време, ако си, да. Ако си, нали, дори да не си работила, ако си нежна, приемаща женство на всичките качества, които се свързват, нали, с жените, най-вероятно няма да имаш сериозен проблем да си намериш друг мъж. Не съм съгласна. Защото има доста сериозен глад за такива жени. Които са много нежни, много мили, изцяло обърнати в грижа за децата, пригласят на мъжа и влизат толкова бързо в една роля на жертва, в която те се отказват от себе си, нали, така, отдават се в името на другите, винаги изслушват другите, подкрепя и така нататък. Но всяко нещо, Велизар, има нюанси. Нали, той има и своята сянка и тъмна страна, така че има много жени, които ако ги видиш, първо, те са много нежни, те са грацилни. Езикът, тембъра им е толкова фин, той изразява нейната вътрешна конституция, усмихнати, точно един момичешки чист вид на излъчване на енергия. Виждаш как се отдават, искат да изслушат, да подкрепят, нали, пригласят, имат и радост в тях, но в един момент нещо става. Явно не случайно става. Има нещо, което дали те си мислят, че могат да бъдат само в тази роля, дали в един момент тази роля вече се е преиграли. Тоест, както казва една моя клиентка, аз съм, вика, на крайност. Е, сега от днес всичко ще е на макс. Ще ям шоколад, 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 шоколад до втръсване. И, нали, в един момент толкова съм се нахранила от тази нужда и удоволствие, че, нали, вече мога да я пусна и да не искам. В един момент ние може да се нахраним от дадена роля и да искаме някакъв друг аспект от себе си да изразим. Нали, не можем да бъдем само в една форма канализирани, ние се променяме. Мъжете, вие като срещнете една жена, искате тя да остане така, както сте я срещнали. Тоест, това, което сте влюбили в нея, това, което сте виждали в нея, така, както сте я харесали. Тоест, тя да остане същата. Мъжът си каже, ау, прекрасна е моята жена, дано да си остане такава винаги. Пък жената, като срещне един мъж, каза, ау, той е толкова прекрасен, но толкова още прекрасности мога да провокирам в него да се случи. Ужас. Аз съм дължа така, отвътре да се погрижа, да се отворят и други израствани аспекти в него. Нали? Така че това си основни провокации един към друг в партньорските отношения. Но най-важното е, когато стигнем до раздяла и има деца, това е много важна наша отговорност. Защото правим иначе огромни разбърквания и наранявания, без да си даваме сметка за това нещо. Позицията, която родителите да имат по отношение на детето, е много важна. Първо, детето трябва да знае, че те се разделят като партньори, като мъж и жена, а като родители те винаги ще останат заедно, защото те винаги ще бъдат родители на своето дете. И детето да знае, че то ще има достъп до сърцето на своят баща и достъп до сърцето на своята майка. И така ние взаимно да подкрепим тези роли на родителството. Да може двамата партньори да преработят своите емоции в обидата им или нараняването им като мъж и жена, за да улекотят образа на родителството, в което са като майка и баща. Защото родителите казват, той ни изостави, примерно жените често казват, нали, ми той ни изостави нас и детето, той ни изостави. Нали, той не ви е изоставил точно, а т.е. вие сте се разделили с него, като мъж и жена, нали така? Да. Той е избрал друг път, дали с друга жена или сам, да. И съдът ти е дал детето. Да, да. В случая. Значи, изоставяне точно не бих казала, просто не приемаме избора на другия. Много е важно преформулирането на нещата. А и той се е тръгнал от партньорската връзка. Нали? Айде, някои се тръгват и от родителството и, нали, трудно се виждат и с децата си някои партньори, но важно е да можем да кажем на детето, че това е наша отговорност, това, че ние не можем да продължим заедно, че детето няма нищо общо с това,
че ние можем да намерим път да си изчистим, нали, тези недоразумения, че ще се опитаме да застанем в една позиция, в която да говорим по-спокойно в последствие, защото баща ти е важен за теб и той пък бащата да каже майка ти е важна за теб. Тоест детето да види една по-зряла позиция на майка си и баща си в ролята, която ще вземат. А не детето да стане буфер, разменна монета, манипулация за болката и гнева, който изпитвам към другия партньор. И така през детето ние всъщност си отмъщаваме и детето обаче ще стане това, което ще страда. Жените основно. Поне по мое наблюдение. И с твоето разделение. Ами, добре, да. Жените имат... по-често си отмъщават чрез детето. Не мисля, че може да спорим по този въпрос. Защото по-често детето е при жените. Искам да ти кажа, че да, по-често е при жените, защото го дават на детето. Детето на майката в повечето случаи. Но има и доста случаи, в които децата и остават и при бащите. А пък на времето, доколкото знам, ако има две деца, ги разделят. Едното ти кажи при кой искаш да останеш и ти при кой да останеш. Т.е. разделят децата, за да всеки родител да си има детенце. Някакви странни, да, такива от психологична гледна точка неща. Но има и мъже, които също се отмъщават на жените през децата. Е, сигурност ги има. Аз просто казах, че по-честия случай. Аз съм само за този случай около мен. Говоря ти за майката, каква е, какво е, защо е, за разочарованието си от нея. В смисъл, така ни обославяме този образ. Най-опасното е това да кажем чрез поведението си и думите, като сме досани и осъждаме другия партньор пред детето, е, че така казваме, ако твоят баща е лош мъж за мен. Ние не ги казваме с тези думи. Аз казвам това поведение, какъв психологичен диалог отдолу стои. Ако той е лош мъж за мен, той ще е лош баща за теб. Тоест, когато той не е добър с мен, той няма да е добър и с теб. Или ако твоята майка е лоша жена за мен и жена предателка за мен, по този начин бащата посява в детето, тя ще бъде и лоша и недобра майка за теб. Защото двамата родители са двата гласа вътрешно в детето. Наполовината то е образа и гласът на бащата, наполовината е образът и гласът на майката. И тези отношения между майката и бащата ще изиграят роля, вътрешната роля в детето, впоследствие и като възрастен. Дали те ще си конфликтуват, дали ще бъдат по-близки, дали ще бъдат по-обговарящи, дали ще бъдат обърнати с гръб, дали ще се хапят, дали ще се контролират, за да някой да смачка другия, дали ще може да има по-помиреност. Това са гласовете и позициите на родителите, които детето наследява вътрешно в себе си. Когато един баща казва, тази майка е лоша, или тя е нелоялна, или изневеряваща, и тя е предателка и така, трябва да знае този родител, че в този момент той говори на своето дете, на тази част от него, която е неговата майка в него. И по този начин той само не кастрира тази жена, той автоматично през жената си кастрира или разцепва, разделя и детето си. Когато го направи майката по същия начин, е по същия начин. Това е много егоистично, защото ти на практика въвличаш детето в твой си спор с майката. И го така създаваш му емоционални проблеми за цял живот, най-вероятно. От това нещо. Ами да ти кажа, това не са малки отпечатъци в много от нас. Направо. Аз не мога да повярвам, нали, че някой би правил такова нещо, за да следва собствената си егоистична линия на поведение и търсене на надмощие. Ама чакай сега, да ти много обичаш да седиш в съзнаваното. То е само 5%, да напомним. А аз говоря, че отвъд съзнанието има несъзнавано, което отвътре те кара да изкривяваш образа ти. Тоест, то става много така
неконтролируемо като процес. Защото когато имаш обида, когато имаш гняв, когато имаш чувство за предателство, когато не си преживял дадено нещо в изневяра или поведение и трупаш такава матилка в себе си, в един момент тя дори и жената или мъжът да не го изказват буквално пред детето, те го излъчват през кожата си, през сърцето си, защото това е скритата истина. Аз мога да кажа, имал съм много такива случаи, в които аз през децата разбирам каква е била историята на родителите. През поведението на децата като възрастни в техните отношения, в техните конфликти, аз разбирам от каква история идва, то можем да направим едно предположение, нали, за тази история. Защото една жена казва, ма как? Аз не знам защо дъщеря ми стана такава, защо се държи по този начин. Никога нищо лошо не съм казала за баща и пред нея. Никога нищо лошо не съм казала за баща и пред нея. Тоест, а зад нея колко лошо си казала и на кого, на приятели. Това е поле, морфогенетично поле, там седи информационна връзка, енергийна връзка. А аз винаги казвам, че тя трябва да почита баща си и да намери начин да се общува с нея. И аз се питам, а ти почиташ ли баща? Не бе, как ще го почитам? Той знаеш ли колко изневеряваш? Аз едва се откъснах и да се справя толкова силно. Викам, добре, как ще дадеш разрешение на дъщеря си да почита баща си, когато ти предаваш, че ти не почиташ нейният баща като мъж? А първо се срещаме в ролята на мъж и жена, след това ставаме майка и баща. Благодарение на ролите ни през интимността, близостта, връзката, партнирането. И в един момент децата ще покажат това противоречие, това отричане, тая биполярност. Нали? Просто ако си емоционално незрел, не трябва да имаш деца, според мен. Велизар, аз не знам какво е твоето наблюдение, но според мен ти искаш ние да се затрием. Повечето сме емоционално незрели. Въпросът е, че ти в крайна сметка трябва да възпиташ и личност, не просто да го направиш това дете. Да, но първо трябва да възпиташ себе си и ти да станеш зрела емоционална личност. И тогава поне вече... това е моята философия за мен сега, дали всеки трябва да изповядва. Очевидно не всеки е изповядва в нашата държава, просто казвам, че... Имаме възможност всички да работим със себе си, но въпросът е колко от нас работим и защо не искаме да работим. Просто защото излиза, че, както предния път си бяхме казали, че привързаността към болката е по-силна. Болката и нараняването. Да. Благодаря ти много за това интервю. И аз благодаря. С тези от вас, които са останали до сега, цъкнете един палец нагоре и ми оставете коментар. До скоро и чао!